Представям ви универсалния кобур за варици Twitch Max. Кобурът за варици Twitch Max е създаден от риболовци за риболовци, които изпитват адския дискомфорт при оставяне на тъкъма по земята или декомфортното поставяне между краката или под мишницата. Кобурът за варици ви дава решението на всички тези и много други сходни ситуации, в които попадаме всеки изред. Кобурът е сътворен за хора, които си ценят комфорта и желаят да си запазят тъкъмите. Създаден да решава един конкретен и често срещан проблем – неудобство при всеки излет, а именно къде да си оставя варицата, подходящ за различни ситуации, ето кои са те. При нуждата от корекция по линията, при смяна на примамката, при почистване на водорасли или друг тип закачки по примамката, при откачване на ловената риба след кепването й, при газене по водоемите, без опасност от падане на варицата от кобура, във всяка една ситуация, в която ви се налага да използвате двете си ръце и не само. Кобурът от Twitch Max ви позволява изцяло да се насладите на риболова, подходящ за спининг, байткастери, болнези и няколко мухарски варици.